Дойде пролетта и малките пиленца в развъдниците започнаха да се излюпват. Идват и моментите, в които много любители на папагали искат да се здобият с първата си или с поредната перната рожба. Често папагалите идват от големи развъдници, където трудно могат да бъдат прегледани всеки един по-отделно и развъдчика да е сигурен, че някое бебенце не е болно от нещо. Също така дори здрави бебенца при пренасенето си до новия дом или до зоомагазина могат да се разболеят от стрес. За да сме сигурни, че папагалчето ни е здраво и че няма да вкараме някой вирус или бактерия в къщи, която да зарази старите ни здрави папагали, първото нещо, което трябва да направим, е да отидем на преглед. Този малък красавец при мен е Аратин Гаяндая и това е най-новият член на папагалски свят. Упорито иска да е пред светлините на прожекторите. За него обаче ще говорим повече в бъдещо видео. Ти също трябва да посетиш доктор Младенов за профилактичен преглед, за да те видим колко здрав мъжкар си. Когато закупиме ново папагалче, винаги е хубаво да минем през ветеринарен лекар за преглед, защото по принцип папагалчета, които идват от ята с много пилета, много често носят болести със себе си, най-често външни паразити, краста, мегабактериоза, разбира се, всякакви други патогени са възможни да носят, затова винаги трябва да се прегледа. Започва се с един външен оглед. Гледаме видимите лигавици, да са нормално отцветени, да са розови, да няма изменения по човката. Тук обикновено крастата се вижда тук. Сега разбира се, като гледаме така папагалчето, може да видим и възрастта му. Това е едно папагалче бебе. Разбираме го по това, че напречните му препаски стигат до челцето. При възрастните пиленца обикновено стигат така до тук. Освен това, восковицата му още е. С бебешкото отцветяване, ученцата само черни като на бебе, т.е. папагалчето е максимум на месец-два. Оглеждаме отдолу, следващия момент, оглеждаме отдолу перата. Хубаво е да подухнеме, когато има външни паразити и така се подухне. Те обикновено се виждат, почват да бягат едни черни такива, като точици, като чертички. Пиленцето няма такива неща. На външен оглед всичко му е нормално. След това отиваме, гледаме ушенцата. Ушенцата обикновено при здравото пиле не се виждат, както е тук в случая. Но все пак, когато се виждат, това е индикация, че има изтечение от тях и не е добър признак. Все пак трябва да отвориме да погледнем. Всичко тук е нормално. Гледаме другото ушенце. Тук всичко също е нормално. Гледаме краченцата, обикновено пиленцата, които са стояли на лоши кацалки, като в случая тази, това не е добра кацалка. Но така казвам, че пиленцата, които стоят върху такива кацалки, които имат липса на витамина отдолу, правят пододерматит на крачетата и едни язви. Тук при този разбойник със сигурност няма. На външен оглед всичко му е добре, за мускуляването също му е добре. Разбираме го, като опипаме тук гръдната кост отдолу. Следващия момент трябва да направим от фекалите на пиленцето една натривка по грам, за да видим дали случайно не носи със себе си мегабактериозата, която е много разпространена при дребните папагалчета и особено тия, които живеят по много на ята. За целта взимаме фекали от пиленцето, които са преснички. Правиме си една фекална отцветена натривка по грам, която след мъничко ще бъде готова и ще я погледнем на микроскопа. Освен за мегабактериоза, от фекалната натривка по грам ще разбереме имунния статус на организма, т.е. пиленцето до каква степен е здраво. Ще разбереме дали има и други заболявания като паразити, ще разбереме дали има кандида, дали има клостриди и изобщо такива нежелани, нали, патогени в червата. Натривката по грам е един много ценен инструмент за определяне на здравословния статус на животинчето. И трябва винаги да се изпълнява при един преглед на папагалче. От първоначалния преглед, ако имаме някакви съмнения, се включва задължително и допълнителни изследвания. Взима се кръв за биохимия и пълна кръвна картина. Може да се направи снимка, може да се направи ехография, вече зависимост от естеството на проблема, който наблюдаваме.
Другото, което е хубаво да се направи, независимо от прегледа, е папагалчето да бъде обезпаразитено. Пак ще кажа, обикновено пиленцата, които идват от ята, имат проблем с опаразитяването. Само, че обезпаразитяването се случва, като завърши клиничния преглед. Евентуално, защото ако откриеме нещо друго, може да не бъде обезпаразитяването, може да не бъде първи приоритет, с който да започнем. Нормално е едно такова пиленце, което току-що е отбит от дома, от който идва, да е по-стресирано, да притваря оченцата, да трепери. Това не са признаци на заболяване. Отчитаме го винаги, когато правим преглед на такова животинче. Когато занесеме пиленцето вкъщи, трябва да му се сложи вода, трябва да му се сложи храна и да бъде оставено на спокойствие час-два, за да се адаптира. В никакъв случай не е редно веднага след като го занесеме вкъщи да го награбим и да почнем да си играем с него, да го мачкаме и така нататък. Винаги трябва да има едно време за адаптация, поне от няколко дни, за да дадем на пиленцето възможност да свикне с нас и с обстановката, която ще го заобикаля. В противен случай стреса, който идва от смяната на местообитанието, от смяната на собственик, от смяната на храната, наложи върху стреса, който ще дойде от турмоза, буквално, който ще му се наложи, може да го разболее много сериозно. Гледаме винаги първо под малкото увеличение за паразитни яйца. Те се виждат и на малкото увеличение чудесно. За паразитни ларви. Освен това отчитаме до каква степен храната в храносмилателната система се е раздробила и е била усвоена, което е индикация за здравето на храносмилателния канал. След което поставяме имерсионно масло и гледаме от имерсионното увеличение вече бактериалната флора. Сега при пиленцето, тук в случая, има леко увеличение на бактериалната флора като цяло. Общото микробно число е леко увеличено. Леко е увеличено количеството на ентерококите, което е индикация, че пилето в момента или от няколко дни, от десетина дни най-малко е под някакъв стрес. Обикновено пиленцата, които идват от ята с много животни, в началото фекалната им натривка издава много силен стрес и винаги е хубаво на такива животинки, когато ги преместим вкъщи, да им се включи имуностимулатор. Значи, нали, категорично, когато имаме едно такова микробно число с наличие на ентерококи, голямо количество, това издава това, че имунната система на животното е подложена в момента на голямо напрежение и винаги е хубаво да бъде подкрепена с един имуностимулатор, ако не искаме пиленцето в скоро време да ни се разболее. Сега ще обезпаразитираме папагалчето. Хубаво е препарата, който ще накапяме, винаги трябва да попадне върху гола кожа, не върху самото оперение. Защото върху самото оперение няма никакъв ефект. Слагаме две капчици, пускаме животинчето. Гена паразитът е хубав препарат, работи и на вътрешните и на външните паразити с едно накапване. И така, готови сме с малкия мук.